на Мелиус. Днес искам да ви представя ето тези гейти, които съм изплела от една много хубава която има и няколко процента полиестер, но преждата е много мекичка, приятно се плете с нея, лесно и топли. Ето ги иначе това е тези гети. Защо се правя гети? Правя си гети, защото много често си взимам панталони, които не са от глезевите. Не мога да се намеря дължина на панталона, която да ми пасва целия крак. Моите крака са малко дълги. А и дори да намеря такъв панталон, е хубаво отгоре да се сложа ето тези. Почти вълнени, понеже има и процент вълна в тези гети, в тази прежда. Е хубаво да се сложа отгоре тези чорапи в студените зимни дни. Все пак, знаете, всичко започва от краката, против простуда, най-вече против простуда. Да не ни стоя на краката, да ни е топличко, а изглежда и много елегантно, шик и спортно. Сега искам да ви покажа и как да си направите и вие едни такива хубави, удобни, мекички гети. Преждата, от която ще плета, е вълнена. Ето, това е преждата, цвят кафе. Кадифе, цвят кафе, но е много нежничка, мекичка вълната, приятна е, не боде. А и дори да боде, те се носят върху дреха, върху панталон. Така че това в случая няма никакво значение. Не е от значение. Ще започнем с изплитането на ето тази част. Така наречената ластика, английска ластика на една кука. Ще плетем на една кука, забравя да ви кажа това. И ще започнем ето с ето тази част ластика, като после постепенно ще минем към ето това красиво моделче. С вижте какви хубави балончета. Какво ще ни трябва? Ще ни трябва кука. В случая ще използвам кука номер 2. Не знам дали се вижда, не се вижда хубаво на камерата. Не се вижда хубаво на камерата. Номера. Съвсем бледо се вижда по-скоро като 2,5 е. Даже може би и 2,5. С втори номер кука, защото преждата е вълнена и е дебела. Знаете, че дебелите прежди
особено вълнените и не само вълнените, дебелите прежди се плетат с колкото се може по-тънка кука. Тази съм я плела с номер 5. С пети номер. Или с четворка, или с петица. Мисля, че с петица беше. Но пък исках да излезнат по-едри бримки. А за да излезнат по-едри бримки от вълнената прежда, е хубаво с по-тънък шиш да плетем. И сега в моя случай с шиш номер 2. Другото, което ще ни трябва, е ножичка. И сега, след като ги имаме тези неща, и прежда, естествено, съответно. И сега, след като ги имаме тези неща, да пристъпим към работа. Да започнем с изплитането на нашите гети. Топли и красиви и уютни гети. Преди да започна, която е дебело плетка или модел, си правя предварително едно моделче. Ето това сега е моделчето на нашите гети, като съм направила 5 или 6 бримки с трети номер кука, 5 или 6 бримки с втори и пак с трети, за да мога да преценя с коя кука по-добре ще ми пасне на плетенето. Дали искам по-стегнато или по-рехаво. И понеже получих сигнал за по-рехаво, ще използвам, както казах, кука номер 2. Ето тази. Да започваме. Започваме с вълшебната бримка. Правим си една бримка, ето по този начин. Затягаме не много силно, но не много слабо. И сега ще направим 16 шинджир бримки. Една, две, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Ето ги нашите 16 шинджир бримки. Какво правим по-нататък? Връщаме по синджирчето, като намятам куката и се плита полупълнеж. Намятам на куката. Следващата бримка. Промушвам. Изтеглям си нишка. Отново намятам. Изтеглям нишка.
На куката имам 3 бримки. Намятам и преминавам през трите едновременно. Това е полупълнеж. Намятам, промушвам, издърпвам нишка и преминавам през трите. Намятам, промушвам, издърпвам нишка и преминавам през трите. Следващото. Стигнахме до края на нашето плетиво. Ето какво се получава. И обръщам. Сега отново намятам куката и правя полупълнеж. Но вземам от задната бримка. Промушвам през задната бримка, скритата, която е. Намятам и промушвам през трите. Отново намятам през ето тази бримка. Ето вижте как бримката е красиво оформена и не само тя, как са красиво оформени всичките бримки. И ето от тази част, ето от тази страна, не от тук, не от тук пред бримката, а ето от тук, от задната страна, промушвам, изтеглям нишка и преминавам през трите бримки. Намятам, промушвам от задната страна, издърпвам нишка и преминавам през трите. Ластика ще го плетем с бримки полупълнеж.
Ето вижте какво се получава. Така трябва да се получи и при вас. И последната бримка, ето тази. Изплитам и нея. Мятам, промушвам, издърпвам нишка и преминавам през трите. И ето какво се получава. Обръщам отново нашето плетиво. Ето и от другата страна как изглежда, как се получава. Ето от тази лицевата, ето и от тази опаковата. Сега отново правя си една сенджер бримка. Ще плетем полупълнеж. Като ето от тази страна. Ето тук ще промушвам. Следващата ми е ето тук. Последващата ето тук. Ще промушвам иглата през двете бримки. Намятам. Ето тук. Ето тази дупчица. През двете бримки. Търпам нишка. Много намятам. И преминавам през трите едновременно. Намятам. Промушвам. Издърпвам нишка. Намятам. И преминавам през трите едновременно.
Ето е последната бримка. Плетохме. И ето какво се получава. От тази страна обръщам и ето как се получава. Ето какво се получава от другата страна. Сега отново правя една синджир бримка, намятам и ето бримките. Ще плетем от задната страна. Ето от тази страна. От тази. На следващата ето от тази. На следващата ето от тази. Следващата ето тази. Ето тази. Виждате, нали, не е така. Не е така през двете бримки. А ето така. През задната. Тази, която е скрита. Ето така, когато погледнем, тя остава скрита за нас. Отзад. Опаковата всъщност. Скритата. Ще плетем скритата. Намятам. Промушвам. Издърпвам нишка. На куката имам 3 бримки. Намятам и преминавам и през 3 бримки едновременно.
И ето какво се получава. Тази страна. Ето какво се получава и от тази страна. Ще плетем така шинджерче до тази дължина, тази ширина, колкото ви е необходима за обиколка на крака. Сега тук при мен излизат ето това, ето тази дължина. Колко реда излизат? Значи заплела съм 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 бримки съм направила. И съм изплела около 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Значи тук съм изплела около 30 реда. Но, понеже това е по-дебела прежда, друга прежда, тази е по-тънка, но не от най-тънките, по-тънка е, памучна е. Затова е за 30 реда. А на тази колко ще ни излезни? Ще трябва да мерите с сантиметър, който забравя да кажа, че ще ви трябва. По обиколката на крака. Зависи кой какъв крак има. Значи в сантиметри това ми е 8 сантиметра. Ето 8. Даже не 8, а 7. 7 сантиметра. Сантиметра. Това ми е това ми излиза малко повече, 7,5. Може да го направите и с 8. Зависи колко широк искате да е ластика. И сега обръщам отново нашето плетиво и плетем дължина, зависимост от това колко широка искате да е дължината. Ето може да е като тази, толкова 7,5-8, а може да плетете по-малко, да е ето такъв по-малък ластик. Зависи какъв ластик искате да плетете. Ето. Трябва да ви се получи нещо средно, ето като това. Сега сме ето тук.
изпращам тези 2, 3, 4 реда и ще плетем още докато постигнем ето тази дължина, а даже още трябва да е, тя ето така се огъва, ето така се огъва, така ще привием и това трябва да ви, това ще ви е по крака, ето това, зависи колко, това сега е малко, зависи колко ви е дебел крака, колко ви е голям, това сега е за S размер, за малко дете. За по-голямо ще ни трябва съответно и повече бримки. Още по-нататък ще плетем още повече от това, което сме изплели до момента. Това е, което исках да ви покажа за днес. За днешния урок. Ако са ви харесали моите видеа, абонирайте се за моя YouTube канал Астроцентър Медиус. Довиждане и до нови срещи! Ето сега ще продължа да плета по това моделче на Гети, което си бях изплела предварително. Ето докъде съм стигнала. Но ще трябва да изплета, както казах, още още доста. Поне още толкова. За да ми обхване добре крака. Даже ще меря по моя крак, но ще го направя още по-голямо. Малко по-голямко, защото плета за сина ми. Значи до тук имам 19 см. 19. Даже почти 20 см. Ще трябва да изплета, може би още толкова, още 20. Но това ще стане ясно, ще го преценя след като си примеря. Плетем, мерим. За да може да хубаво да прилегне и да пасне на крака ластика. Ето какво сме изплели до сега. Това е от синджир бримките, които направихме. 16 синджир бримки. И сме плели височина и дължина на ластика. Това не е ластика. Това всъщност ни е ето тази част. Ето изплели сме до момента ето тази част до тук. Ето това представлява, така съединяваме. Ето това представлява ластика на нашите гети. Сега искам да ви покажа в редове колко реда
съм направила. В случая с тази прежда вълнената ми излезнаха 30 реда височина и 16 бримки, синджир бримки, с които започнахме. И връщаме по редовете. Всъщност това са английският ластик за 2 реда. Единият е с промушване на куката между двете бримки. Издърпваме конец. И вторият ред е като промушваме куката от задната страна на бримката и захващаме само едната страна, едната бримка, скритата бримка, която остава скрита за нас от опаковата страна, и издърпваме нишка. Това са двата реда английски ластик. Сега да видим дължината ни колко е. ...40 сантиметра. Не знам така, ако обърна, дали по-добре ще се вижда. Тридесет и 8 сантиметра е тридесет и 8 сантиметра е височината, а дължината всъщност, а широчината ми е 11 сантиметра. Сантиметра са тези 16 синджир бримки, които захванахме. Сега ще трябва да изплетем и всъщност основната част от глетите. А това е именно ето тази част. До сега сме спели до тук, сега ще плетем ето тази част. До тук. И това е моделчето, на което съм се спряла с тези хубави балончета. Как става правенето на тези балончета, плетенето на тези балончета. Сега ще трябва да направим един ред висок пълнеж. До сега плетохме така синджирчето, сега обръщаме така нашето плетиво по дължина. Правя си 2 синджир бримки. И ето тук първата бримка промушвам, издърпвам конец, преминавам през първите 2 и преминавам през вторите 2. Това е високия пълнеж. Намятам конец на шиша и в следващата бримка промушвам, издърпвам конец, преминавам през първите 2, преминавам през вторите 2. Следващата.
какво се получава. Така трябва да се получи и при вас. И плетем така по цялата дължина на нашето плетиво. Няма нищо сложно. Просто малко трудно се намират бримките, но ще се стараете във всяка следваща да си правите висок пълнеж. Защото все пак всъщност плетем по ръбчето на нашето плетиво. Ето още един път да покажа какво се получава. И това всъщност е нашият първи подготвителен ред. Продължете вие така по цялата дължина на нашето плетиво, където ще се срещнем на последния ред, за да ви покажа какво следва в следващия ред и как се правят ето тези балончета. Ето и последната бримка правя, ето тук. Висок пълнеж. И ето тук ще направя още един висок пълнеж. И така изплетохме един висок пълнеж по цялата дължина. Обръщаме нашето плетиво. И какво правя? Правя си 2 сенчер бримки. И сега правя нисък пълнеж, ето тук в тази бримка. Без намятка, нямам намятка на куката, само промушвам, издърпвам нишка, намятам на куката и преминавам през двете. Това е ниския пълнеж.
И така направихме два ниски пълнежа. Ще направя още един нисък пълнеж. 3. И четвъртият нисък пълнеж. Ето какво се получава. Така трябва да ви се получи на вас. Сега на четвъртият нисък пълнеж ще намятна на куката и ще направя висок пълнеж, като ще изплета само първите две. Тези на куката имам две. Тези на куката няма да ги изплета, тези две бримки. Ще направя отново в същата дупчица. Ще промуша, ще издърпя. Ще направя отново висок пълнеж, като ще изплета отново само първите две. И така на куката имам 3. И ще повторя това действие, докато на куката имам 6 бримки. Намятам, промушвам, издърпвам конец, прекарвам през първите две и това е. Хоп, 2, 4 на шиша. Отново намятам от същата дупчица, промушвам, намятам и преминавам през първите две. 1, 2, 3, 4, 5. И шестата, последната бримка, която трябва да имаме на шиша, отново преминавам през първите две. Сега да ги преброим. Трябва да имаме 6 бримки. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Да, 6 бримки. Сега намятам и преминавам през всичките бримки. През всичките 6 на един път. С пръст малко избутвате. И ето това всъщност ще ни е нашето първо балонче. Как завършвам балончето? В следващата бримка, бримката до балончето, правя съединителна бримка. И отново с пръст оформяте. И ето нашето първо балонче. Ето виждате как се получава от лицевата страна. Какво правя по-нататък? Изплитам се отново 4 ниски пълнежа. Не намятам на куката, а в следващата бримка промушвам, издърпвам конец, преминавам през двете. Втори нисък пълнеж. Трети нисък пълнеж. Четвърти нисък пълнеж. Да ги приброим за всеки случай. 1, 2. 1, 2. 1, 2, 3, 4. И в следващата бримка отново намятам
конец на шиша и в следващата дупчица правя висок пълнеж, като изплитам само първите две. На шиша имам две. Правя това действие, докато на шиша имам 6 бримки. Едно, две, три, 4, 5. Още едно трябва да направя. От същата дупчица вадя 6 бримки на куката. 2, 3, 4, 5, 6. Сега преминавам и през 6-те. Отново с пръст леко оформям. И в бримката до балончето, следващата бримка, си правя залепена бримка. И ето го и нашето второ балонче. Ето какво се получава. Така трябва да ви се получи и на вас. Може да се направите и разстоянието между балончетата и с 5 бримки, ако искате да ви са малко по-отдалечени. Опа. Нисък пълнеш. Един. Два. Три. Четири. И в петата бримка си правя висок пълнеж, като изплитам само първите две. Тези двете на шиша не ги изплитам. Три. Тя ще ги изплита, след като събира на шиша 6 бримки. 4. 5. И от същата дупчица шест бримки. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Сега вече мога да изплита и шести на един път. И завършвам балончето, като правя съединителна бримка. Продължете и вие така до края на реда по този начин, като на края на реда ще се срещнем отново, за да ви покажа какво трябва да направим на следващия ред, за да имаме ето такова шахматно разминаване на балончетата.
Ето вече аз имам 4 балончета. Ще продължа да плета извън камера, защото така става по-бързо. И като направя аз своя ред до края, ще се включа отново, за да ви покажа, както казвах, какво трябва да направя от следващият ред. Ето тук в края на реда ще направя балонче, още едно балонче, което всъщност ще ни е опората. Четири. Две, три, 4, 5, 6. Две, три, 4. Едно, две, три, 4, 5, 6. Ето тук ще съединя, ще направя съединителна примка. Сега обръщам нашето плетиво. Ето какво се е получило. Така трябва да ви се получи на вас. И сега какво правим? Вторият ред от нашето плетиво започвам с 2 сенчир примки и правя висок пълнеж по цялата дължина на плетивото. Ето какво се получава.
така трябва да се получи при вас. Ето как се получава. Ето какво се получава. Така трябва да ви се получи на вас. Трябва и при вас така да се получи. Продължете така. Ще продължим така да плетем до края на нашето плетиво, където отново ще се срещнем, за да ви покажа как трябва да направим третият ред, следващия трети ред. Всъщност от 3 реда се състои това моделче, тази основна плетка. Направих си реда с високия пълнеж и обръщаме нашето плетиво. И сега ще ви покажа и третият ред. Какво е особеното? Абсолютно същото е. Правим си 2 синджербримки. И в ето тази бримка изплитам един нисък пълнеж, 2 ниски пълнежа. И всъщност това е особеното, че сега на тези 2 ниски пълнежа, на следващия ще направя балонче. Две. Плетам първите 2, 3 на куката, същата дупчица, 4, шест, 1, 2, 1, 3, 4, 5, 6. И сега изплетам и шестяхто. И в следващата правя съединителна бримка. И ето вижте как се получава шахматно балончето от първия ред и вторият ред. Това е особеното, че от тук ще правим по 2 ниски пълнежа. Сега продължаваме да правим 4 ниски пълнежа. 2,
3, 4 и за по-приятно и по-спокойно плетене се проверявайте 1, 2, 3, 4, за да не гледате постоянно дали ви има такова шахматно разминаване, е по-лесно да се приброите. И в следващата ще направя висок пълнеж, като ще изплета само първите две. Три. Докато събера на шиша 6 бримки. 4. 5. 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Видим съм направила. 1, 2, 3, 4, 5. 3. 2, 3, 4, 5, 6. Така преминавам през шестяхто. И завършвам, като правя съединителна бримка. Ще ги направя още един път. Ето какво се получава. Ето и от тази страна. Как изглежда. Тези кончета после ще ги приберем. Просто леко разминаване трябва да има, за да се получи този диагонал шахматен ефект. Отново 4 ниски пълнежа.
3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. И завършвам балончето с съединителна примка. Продължете и вие така вашето плетиво, където ще се срещнем, когато направим необходимият брой от моделчето, от основната плетка. В случая имам 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 реда с балончета, 8 балончета трябва да направя. В сантиметри това ми е 15 сантиметра трябва да изплета. Вие си мерете по вашия крак и сами си уточнете вашата дължина, която е необходима за направянето на гетите, за дължината на гетите. Когато изплетем това, основната част, ще се срещнем отново, за да ви покажа как да направим и другата ластика. Ластиката, която е отдолу поглезена на крака.